Здравейте, приятели! Аз съм Овена и днес ще ви разкажа всичко интересно за морето, плажа и неговите тайни. Готови ли сте за приключение? Започваме! Плажът е невероятно място, където можем да се забавляваме и да се отпуснем. Вижте как пясъкът е мек и топъл! Но знаете ли, какво можем да намерим под пясъка? Под пясъка можем да открием мидички, рачета и малки камъчета. Важно е да бъдем внимателни, когато копаем, за да не нараним малките същества, които обичат да се крият тук. Време е да се потопим в морето. Вълните са като големи и весели прегръдки. А знаете ли какво живее в морето? В морето можем да видим риби с ярки цветове, морски звезди и дори морски кончета. Нека не забравяме да бъдем внимателни и да не докосваме морските обитатели, за да ги запазим здрави и щастливи. Морето крие много тайни. Вижте как залезът отцветява небето и водата в невероятни цветове. Но в дълбочината на морето има и много неизследвани места. В дълбокото море живеят мистериозни същества, които все още не сме открили. За нас остава да мечтаем и да се надяваме, че един ден ще научим повече за тези тайни. Благодаря ви, че се присъединихте към мен в това приключение. Надявам се да сте се забавлявали и научили нови неща за морето. До следващия път! Чао и до скоро!